Не, кой е този? Защо ми петаха тази картина? Не, че нещо не ме влезе. Не, какво е? Какво е? Учи. Редактирай, намери разликата по най-лошите неща. Добре, разбрах. Не, чакай. Трябва ми по-големи. Вижте, тук има една улика. Тук също. Вижте само колко голям и толкова зъл. Колко той защо е дошъл с това хора. Той в момента ви наблюдава. Вие, ако не знаете. Този кръг ви наблюдава също така. Ако не знаете, той е много лош. Ето тук. Той също е в играта. Виждате ли го? Той е навсякъде. Но обаче, хора, трябва да помогнем на хората да живеят. Вижте, ето тук също има. Добре, хора, хайде, помогнете ми да намеря още нещо. Хайде, хора, търсете. Изглежда, че някой го намира. Това е Котка 56. Изпраща линк до... Точно така! До други снимки. Но обаче, това може да бъде истина. Такива още улики. Вижте неговите крака. Само колко зле изглеждат. Виждате ли? Той се опитва да покаже знака. Също така вижте на този тук. То го направил. Тук има много лоши неща. Това тук също харесва да го прави. Това също е част от него. Колко лоши неща. Да, ето това тук също. Други неща. Това тук има така да се стреля. Ето тук има някакъв триъгълник и така, ако съединиме. Не. Бъдещето го е направило. Не, това не го правим много хубаво, но обаче, хайде да преминем на следващата стъпка и да гледаме, ако някои други хора ще са дали още идеи. Естествено, знаеш, че Джастин Бибър играе някаква игра. Той е лоша цел. Айде. Неговите очи са много лоши. Те трябва да умрат. Той трябва да умре. Защото вижте само колко много разлики. Не, детектор намира толкова много. Не, вижте му и устата. Също и нея също има. Вижте му и косата. Вижте му тялото. Ако тук има една цяла черта. Обаче, ако это дете така става. И вижте тук. Тук има още на око. А тук даже не прави никакъв материал. Нищо не мога да разбера. Тук му устата. Така. Тук му охото на някой. Тук също му охото. Това е много хубаво лице. Това тук също. Това тук също. Машина, който ми го е пратил. Може да бъде истинско. Джастин Бибър е. Триъгълник. Знам, че PewDiePie е в това нещо. И сега ще го докажа. Вижте му неговият нос. И неговите очи. Колко само гледат. И вижте неговата уста. Не може да бъде. Той е бил през цялото време. Той е бил коса. Виждате ли тази коса, как само го прави черното? Това тук. Но също така, трябва да намерим това тук. Изглежда също така, че е триъгълник. Това тук даже не изглежда. Така, нека. Чакай малко. Какво е това там? Чакайте, хора. Виждате ли го? Виждате ли го? Ето тук има нещо. Има нещо ето тук. Чакай. Наближи. Но там. Нагоре.
Виждате ли го? Точно така. Това изглежда на... Хайде, изчисти пикселите. Изчисти ги. Бухал. Точно така. PewDiePie. И от тая името на бухалите. Това има много смисъл. Вижте само колко много триъгълници само има. Вижте, 1, 2. Неговата козна сигурно има някъде към 3 или 4 триъгълници. Вижте, и тук също сигурно има някакъв. И неговите очи също са като на PewDiePie. Вижте неговите тук. Изглежда толкова много като на PewDiePie. Значи, това е неговата майка. Тогава, може това тук да бъде майката на PewDiePie? Може би? Или пък не. Трябва да разберем по нашите технологии. Ние работим колкото можем трудно. Т.е. колкото можем бързо. Но още не сме разбрали дали това е майката на PewDiePie. Така, ако бихте ли показали други нещата и за това нещо, което е много известно като Илюминати. Сега, според технологиите много хора мислят, че също така то участва и в доларите. Точно така, никога не докосвате долари, защото в доларите има много странни неща, но също така неговата коса е като на него. Тук това нещо произречва това. Също така, вижте тази пирамида, изглежда ли същата? Това тук, ако отрежем, изглежда едно и също. Това тук е то. Самото то. И ако отрежем на тези тук, изглежда един прост триъгълник, но обаче каквото не виждаме, че тук има троен, четворен, петорен и шесторен триъгълник, което е много по-лошо, ако не го видим, ако това тук, като свържем с това и това на тук. Така, благодаря, Джейми. Днес това бяха новините за 5 часа. Сега рекламите. Това нещо много ни влиза в семейството. Не знаем какво е това нещо. Притесняваме се. Нека ви покажем една снимка. Или, вижте, тук имаме много снимки от нашите неща. Виждате ли? Как преди малко ви показах. Ето тук ние гледахме нещата за бухалите. Също така, както разбрахме, това тук е майката на PewDiePie. Да, и това така, ако сложим, можете да разберете, че това е майката на PewDiePie. Също така, има и друг факт. Вижте. Всъщност, стойте с новините на 5 часа. Хора, не мога да спра. Трябва да вляза. Ще покажа на хората. Ще им покажа точно. Ще им покажа час. Не знам, хора, не знам ако нещо ще ми стане, но ще вляза в това. Така че, съжалявам, хора. Трябва да си дам моите секретни неща. Няма да ви съжалявам. Ще поставя един някакъв имейл. 13:45. Не. Точно така. Те ще ме вземат. След това аз взех това. Табелко БГ. Нади сега. Ние нещо там. Кликнете този бутон долу, за да влезете в Илюминати или да го приемете. Ние сме се гледали отвънка за теб. Днес като е президент. Бе, не. Хора. Нещо става. Нещо ме кара да седа тук.
Не, защо? То ми влиза в мен. Това нещо. Не го правете. Аз не мисля, че ще се оправя.